спомня си, впръсквай Somni X преди да си си легнал. Защото той започва да действа след само 5 минути. Somni X е спрей, който се прилага под езика, за да можеш да заспиш неусетно бързо. Somni X за сън започва да действа след 5 минути. Научи повече на моето здраве.com.